Какво ще са? Ама какво? Здравейте на всички от YouTube и Vblogс, и това е 20-ти епизод. Казах, че в описанието ми бях написал да пишете налично дали който иска, но само един човек видях, че го видял и никой не се такова, и затова реших да поканя Георги Долнагрид да участва. Да, ние сме мопенките. Мопенката. И много добър в теглото. Там се да видите харасвам. Мога ще сега почина да лагва. Искай видите това е риба. Да, чечи, мале как почина да лагва. Оле, майко мила, ще го направя на 3 части този епизод. Почина да лагва много. Много яко лаги. Чай, за този епизод ще взем това новото растение, ще ви покажа, казах, че е полезно. Ще ви покажа Със секс. млъкния. Помагате ли в теглото? Майка ми. Малко запис. Но ще сложа слушалките. Няма да се чуеш в клипа, ама поне... Това в 17 минута и 59-та сотна. И това е. Днес вкара за чече и много се веселовец. И вкара много краши. Не викай много, че като викаш ми лагва. Не, всъщност викай си кой искаш. Така както казах, моите пенки са много доволни след нашите предикалечения. Мъкни, бе. Майка ми е у нас. Нищо не. Искаш ли пак ми забранят да не коментирам? Може да снимам и на дърт, ако искате. Да, Георги Долнагрид утре ще прави финалния епизод на неговата поредица. И няма да ви кажа, че ще разбивам къщата на Макаров. И ще му копирам всичко от компютъра. Няма да ви го кажа това. Как ще му копираш всичко от компютъра? Как ще му копираш той? С някакво си устройство, ще го сложа при компютъра му и то ще се копира всичко. Да. Колко съм умен. И много ще се мре. Маля, ще почне и във водата да си слагам от слънчогледите, защото... Аз слънчогледи, като играя тая игра, слагам навсякъде. Аз във водата обикновено не слагам, ама този епизод ще сложа и там. Аз слагам навсякъде. Така както казах, ако има пенки, да пишат на SMS-и. И за малко да станете на 0, и Фернандата днес пак следва се. Фернандата да излизаме тук. Има кърне. Всичко! FIFA ли играш? Автогол! Влезнете в сървъра на Торес, той е много як. Да. Моя сървър не струва. Виж, тук едни сега си вкараха автогол. Признавам си, хора, моя сървър не струва. Ведно ли си го призна? Да. Не виждаш ли, че едни си вкараха автогол. В този епизод няма го правя на чашите, че ма мързи. Мързи ма да конвентирам. Въпреки, че така ще стане малко по-лесно, като е на части конвентирането. Да не се напрягаме, защото е 9 часа и не ми се конвентира. Аз сигурно утре ще го кача, сигурно, защото такова той
върне. Аз също така няма да ви кажа, че ония гадният генерал по-нататъка ще го убия с нос в окото. И що разкриваш, човек? Ами не им казвам, Те вече не знаят. Няма да им кажа думата, бе. А пък те ще разберат тук, бе. Ти къде ще качиш, Калипа? Я всичко се гледа. И сега, Омага! подава към Елмър и взете топката. Тя с атлетките са адски гадни. Ти що не направиш ти една поредица на Plants vs. Zombies? Защото преди бачка се добре, сега не бачка добре. И 2 на 1 капнаха на Челси и започва се подаят. Омага, почна да лаги. Всичко в една търес. Аз ще викам, Джеком. Почна да лаги. Сей, пастер си. Маля, имам 300 и колко слънца. О, ето сега ще ви покажа какво прави новото растение. И гледайте. Айде. За това ви казвам, че е полезно, че убива тия зомбита, подводните, така да ги наречем. Чай да видя как се казва. Водолажи ли, бе? Да, чай да видя как се казват в Енимака. Сноркел зомби, сноркел зомби. О, това растение не ви показах в миналия епизод какво прави, но предполагам, че е очевидно. Кое растение, бе? Опиши ми. Това дето е с 3, дето изстрелва 3 такива, 3 от уния зелените. 3 топчета. Какви зелени, какви петкинта? Еми, от тия. Омага. Омага, бе, глей! Сега си използвах едно растение, дето ще ми трябва. Сега... Бомбари, бе, използва. Не, това... онова там, дето убива шнорхел зомбитата. Оня водолаза. Тези. Тандлик келп. Не знам как е на български. Ами, направи си играта на български и разбери. Ако може. Вече са пуснали снимки на Plants vs. Zombies 2. Верно. Как изглежда? Не знам, Мишо ги е видял. Ще ползвам... Ама аз знам как да видя. Пишете в Google Plants vs. Zombies и натиснете изображение. Ама Plants vs. Zombies 2 не само такова. Абе, все едно се излезли на двете игри. Фернандо Торес. Дали на едно... Фернандо Торес. Фернандо... Абе, ти в FIFA ли играеш или просто си говориш така? FIFA играя, бе. Те ме изкара и луд човек. Айде, свършиха ни слънцата. Има... И луд човек ме изкарате да си говоря сам. Мале, тук има 3 уейва. Това ниво е гадно, че има 3 уейва. Демек 3 знаменца, нали ги помниш ония знаменцата? Не знам за какви знаменца ми говориш. Забравил си играта. Да, забравил съм я, не съм играл от лятото. Ти не си прави. Не е толкова много време, то сега съм само 10 месеца. Омага, Разенгана ми отиде. Много Наруто почнах да гледам. Да, Наруто мен! Да, Наруто мен! И 4 на едно... Аз мисля да почна да снимам на някой игра на Наруто следващата ми поредица. Да, ти правиш някакви нинджа движения и ония вземе някакъв печето от репе. Чай, че му забрах на това името, как беше? Какаши сенс. Какаши идва. Този епизод е забавен, дами и господа.
заслужава да е в топ 40. Между другото, кажете дали в последният епизод да кана Фенки. Аз не знам дали има в Vlogs някакво момиче, дето снима някаква поредица. Това не знам. Да, ганчето ми. Да, и каква поредица снима? 7 грехо. Я тихо е. Я тихо. Идва какаши! Какъв какаши, бе? Идва какаши! Какаши след малко да не кажеш, че идва и хината. Какаши сенсея! Идва какаши сенсея! Да, след малко да не кажеш, че идва и една женската с розовата коса. О, да, оная... Как беше? Не искам да изнам името. Сакура, бе! Това е там. Сакура, да, Сакура. Мага, това водно зомби ма дразни, изхабих адски много слънца заради него. Голям падавия си той хабиш слънца, бе! Слънцето е безчинно, ти го хабиш. Тъй. Кобети стик са много добри. Кобети стик? Мен ма кефи за малко да вкарам. Мен в една реклама на Кобети Стикс ма кефи там, дето на края на рекламата, как онова момиче взима нещо и взима от онова от стиксовете и онова тя нали се навежда към момчето и момчето го взима от устата, се едно целува. И там си гледай епизода, че ти откъде знаеш кой може да го слуша това клип. Тя се навежда, той я чува, аз си мисля едно друго нещо, той какво прави това? Да не си мисли за една глупост. Може ли да пипна? Може ли да пипна? Помниш ли, бе? Мале, финалния уейв, финалния уейв! Къв уейв? Мале, сега съмре, гарантирам ви. Само е тук от тия два реда там ще съмре. Там ще съмре, защото там нямаме никаква армия. Добре. Или моята фраза да използвам като се умирам в Call of Duty Modern Warfare 2. Тук ще си мре. Айде, фразата е крадена. От Роз! Мале, какво става тук, бе? Кубете и стикс са много добри. Омага, майче ще изгубим. Ако изгубим, това ще ме е първото ниво, дето фейлвам. Верно? Да. Как не си фейлнал до сега? Не съм фейлнал никога. Защото таман фейлнеш и ти... Джемис го смених, нали? Не, аз не съм го сменвал никога. Защото така ми... Бързо, че тортата, бързо. Добре бе, че снимам клип, Моля бе. да се веднага, че Вики ще си ляга и после пак продължаваме. Тя не мога да го спра на пауза, снимам с фрапс. Абе, веднага ли бе? Веднага, че ще заварим същичката и това. Мале, за малко да фейлнем. Минахме нивото. И отключихме... Добре, това беше отвиждал на 8. И отключихме ония магазина. На това на... Добре, магазина отиди си пазарувай там. Това на Crazy Dave магазина. Мале, почна да лагва едно FPS. Така, тук магазина на Crazy Dave. Така, това беше. Надявам се клипа да ви е харесал и кажи чао, Георги Леонидали. Пенките ми казват, че е много добър за реглата. Хайде, Чао.